Човекът, който създава изкуственият интелект, си призна, че няма идея как работи. Но това дори не е най-страшното за теб. Ти разчиташ на инженерите, защото уж те разбират. Но AI не се пише ред по ред. Отглеждат го, пускат му данни, а то расте само. И тия, дето го правят, не разбират съвсем какво е пораснало вътре. Признаха го рамо до рамо с папата. Първото му послание за AI. А това нещо вече решава кое видео да видиш, коя новина, кое е истината за теб на български. Тая сутрин, докато си скролваш, той, дето го направи, не го разбира, но пак той ще избира кое е истината за теб. Не е държавата и съвсем не си ти и пред никого не отговаря. Решено е в какво да вярваш. Спуснато, без въпроси. Свиквай, полза от този интелект има. Това е ясно. Машината не ти е враг, но все едно някой кара трамвая без да е ватман. AI решава какво да видиш, а никой не го разбира съвсем. Това вече не е инструмент. Това е власт. И щом някой решава вместо теб, по-добре да не свикваш.